Въпросната жена беше една танцорка в кръчмите. Аз бях сигурна, че въпросният Ергенчо ще я вземе и ще я държи до край. Този човек, който я е плюл до откат. Той обяснявал пред всичките ми приятели, как е искал да си я поръчва, но се е страхувал да не му лепне болести. Толкова е псувал Митко Динов. Да. Следи ли те в социалните? Преди Ергена се опита да стигне до мен в една дискотека, но аз казах този човек да не се допуска. Ние не сме заедно, няма какво да прави при мен. Това, което на мен най-много ми направи лошо впечатление в него, беше отношението му към децата. Този така му се развика. Ей, ще удари един шамар, бе! Ма такава злоба скочи на 3-годишно дете. А той казва, че на Йоана не е изневерявал. Това мислиш ли, че е вярно? Влязох в неговия Инстаграм, без той да знае. Да. Такива скриншотове имам. Той се е предлагал на всяка срещната. Той се е предлагал, че не можеш да си представиш, само ще трябва да ги извадя. Ето, примерно една. Аз съм Кристина Вутева и съм експерт в нарцисизма. Днес сме с Емануела. Предаването Ергена е едно от най-обсъжданите предавания в момента и там наблюдаваме типична динамика на нарцисизъм. И в момента кралицата ще сложи всички пешки на мястото им. Здравей, как си? Добре съм, особено с кафенцето и в приятна компания. Винаги добре. Нали? Да. Кажи ми, защо реши да говориш точно сега? Аз като цяло изобщо не исках да коментирам нищо по повод това предаване, защото реално това са хора от миналото ми. Аз съм скъсала там връзка от много отдавна и няма какво да коментирам. В смисъл това не ме засяга, но даже не съм го и гледала. В смисъл, гледала съм някакви неща от време на време, ако съм си вкъщи, просто защото телевизора върви. И чак така подробно няма как да го гледам, но то беше навсякъде наистина. И сутрин, примерно, дори като си пия кафето, нали, разглеждам разни неща и нали, пишеше, имало е клипчета, които все пак нали, съм гледала, не може да не го гледам съвсем. Това, което мене така, от самото начало ме дразнеше, е самата линия на сексизъм. То самото предаване като цяло е такова и според мен в предишните формати тази нотка на сексизъм, това избиране на жени като стока, нали, чакаш там някой да те избере, беше от предишната продукция беше така по-премахнато и по-така завуалирано. Едни мои приятели влизат, извинявам се. Да, няма нищо. Това сексистско отношение, което имаха и това унижаване на жени, беше много, много грозно. Аз имам едно такова чувство за справедливост в себе си, което не ми даваше мир. И въпреки всичко обаче стиснах зъби и изчаках да видим как ще свърши цялата тази идилия. И мислех, че няма да е толкова зле, наистина, но се оказа много зле. Да. Първо беше Елвира, след това бяха Ферай и Йоана. Там беше просто отвратително. И вече това, което мене направо ме изкара извън кожата ми, беше унижението, което те се опитаха да причинят на Даниела. Значи, аз още от началото коментирам, че Мартин е нарцисист и той много добре си го показа и може би затова и цялото предаване е с една такава нотка на повече унижение и повече сексизъм, така си го усетила, защото той беше, нали, той е много главна фигура в това предаване. И точно през всичките момичета по всякакъв начин той успя да ги унижи, да ги разплаче. Виждаме му и играта как нали, после пък си ги прибира обратно, ако има нужда от тях. Както и това последното с Даниела, аз го бях предвидила още когато те почнаха да играят заедно. Аз го бях предвидила, че накрая той, ако прецени, че не иска да е с нея, той ще намери начин да я унижи и това наистина беше много грозно, но е абсолютно предвидено по сценарий как действа нарцисиста. Но той в това последното му изказване в преди обед, там той много скочи на това, че тя е съженен мъж. Ти това какво мислиш за това нещо? Как ще го изкоментираш? Така, да започнем от малко по-рано. Добре. Предистория. Много изключително ми е неприятно, че трябва да коментирам тази персона въобще като цяло. Те там са един отбор
как да кажа, такива бедни, ефтини души, които се стремат да блестят покрай някой друг. И понеже аз съм им дала този шанс по някакъв начин, те сега не могат да се откажат от това си блестене и много се притесняват, като такива паднали са, изпаднали като цяло, но това е друга тема, ще я коментираме и нея. Така, искам да кажа, че аз познавам Мартин от 16 годишен. Той винаги е бил... винаги е имал една нотка на злоба в себе си и на мен тук ми беше много нелогично и странно той да напада Даниела, при положение, че той докато е бил с жена си, на много малчастия той е идвал с различни жени. Той тази жена я направи на нищо. И тук идва въпроса, аз какво съм правила с него? Нали, след като той е правил такива Емануела, неща. Нарцисиста винаги успява да те умотае. Не ме е умотал. Добре, не, кажи ми. Бъркаш. Кажи ми. Умотаме след това. Okay. Не ме е умотал. Сега ще ти разкажа. Сега, когато аз родих втория ми син, аз бях изключително... Аз много обичах Митко Динев, бащата на сина ми. Той тогава се беше прибрал от Англия, беше съвсем различен човек, беше много готино момче, така беше много надъхан, много към живота, но може би по някакъв начин нали, родителите му и така нататък го смазаха и той не можа да издържи на напрежението. Просто деградира по някакъв начин и ние се разделихме. Да. Аз много трудно преживях това нещо. Много трудно. После ще се върнем и към това да ти разкажа също, но 2 години, може би около 2 години не бях с друг мъж. И изведнъж се появи Мартин, който имаше проблеми тогава с неговата съпруга. И доколкото знам аз, те са разделени примерно от 2 месеца. И Митко много ме обвиняваше, че аз няма кой да ме вземе, аз не ставам за нищо. Пък аз през цялото време работех, защото той не ми помагаше, не правеше нищо. Ходеше да се крие с една от въпросните участнички. Поставяха детето... Да, Митко се криеше с една от въпросните участнички в Ергена. Оставяха детето на различни хора. Аз съм пътувала, не спала от участия, за да мога да си го взема, защото аз знам, че той е само с някакви хора, както и да е прибирала съм си го. Имала съм много кошмарни ситуации с... Това е много тежък период, но извинявай, че те връщам в това. Да, ще говорим и за това, защото въпросната госпожа се изказва и се прави на много морална, но всъщност тя изобщо няма никакъв морал, защото моето дете е стояло само при непознати хора, докато ти си била с бившия ми мъж в хотела. При положение, че знаеш, че ние искаме по някакъв начин да си оправим отношенията и знаеш той колко е преживявал също тази наша раздяла, тя е стояла там, да не говорим, че се опитваше по всякакъв начин да помага на Митко. Всяко едно нещо, което и се е случило, да го преписва на мен, какви ли не неща. Да. Само и само да може по някакъв начин да изглежда добре пред Митко, за да може той с някакви нейни неща, евентуално, ако успеят някакси да ме набедят или нещо от сорта, да помогне да ми вземат детето. Така че, къде е морала на такива хора? Но аз през цялото време съм работила. Аз съм човек, който по някакъв начин с таланта си е успял и надявам се това да е оценено от хората. Опитвала съм се да подсигуря много добър живот на децата си и доколкото мога, разбира се, всяка майка нали, се старае. Единственото нещо през тези години, ще ти кажа защо го обяснявам това и докъде стигам там до въпросния ерген. През цялото това време съм се опитвала да правя всичко. Работила съм, бях станала много слаба, защото те много ме тормозиха. Правила съм какво ли не. И единственото нещо, което получавах, беше обвинения. Като това от сорта, защо съм участвала в реалитите и така нататък. Аз тогава все пак трябваше да плащам апартаменти, трябваше да се грижа за децата си. И няма как. Те ми предлагат хонорар, естествено ще вляза и ще играят тази картинка, която искат в Big Brother. Просто защото аз нямам избор. Да. Аз реално трябва да изкарам пари, за да издържам децата си. Тук те вместо да се замислят върху това, че този човек
Не ми е осигурил нищо, не ми е помогнал за детето, не ми е помагал, той даже не го е търсил, той го е зарязвал, оставял го е, нали. Окей, да предположим, че това е грешка на младостта. Ами ако аз имах същата грешка на младостта, какво се случва с това дете? Mm-hmm. И сега въпросната персона обяснява колко е близка с моя бивш мъж, значи тя трябва да знае, че реално синът му не иска да го вижда. Нали, съм най-добрите приятели. Значи тя би трябвало да знае, че моето дете не иска да вижда баща си. Защо качва клипчета на неговата нова приятелка? Тя би трябвало да знае какви проблеми има това дете. Тоест, къде е морала на тази жена, че тя тръгва да говори в ефир и да пита друга жена, струвало ли си е? При положение, че всички знаем нейното минало, знаем нейната история, знаем колко тя е вманиачена, помени каква голяма фенка ми е. Те там, между цялата им компания са ми фенове, което, нали, те блестят с моята светлина. Те няма как иначе да блестят по сами, защото те нямат никакви таланти всъщност. Това много добре го показаха и вчера, просто... Да, това много се смях. Едната е на сцена с страшно много публика, другите са долу и нещо си... Не знам какво си правят. Нещо си се събрали там. Ама те си така си се събират, защото те нямат какво друго да блестят. Те просто наистина няма. Те нямат никакви таланти, наистина. И всичките, не знам дали си забелязвам, но всичките са известни на мой гръб. В смисъл по някакъв начин. Нека да стигнем, разказвам ти тази предистория. Много искам тук да кажа и много ти благодаря, че споделяш това нещо, защото в момента ти наистина заставаш просто като жена и като майка, която е преминала през това, и много жени преминават през това нещо. Когато се бориш за детето си, когато работиш, а мъжът ти е с друга и на нея е много лесно тя да си го привлича този мъж и да си го прави каквото си иска, докато майката се бори да го гледа това дете и да работи. Дали си ти или някоя друга майка, при тебе е още по-сложно, защото си публична фигура и защото работата ти е такава и нощна, и по други градове, още по-сложно. Аз не го казвам това. Аз не го казвам това, за да ме съжаляват хората, защото не искам. Да, много други жени са в твоята позиция. Най-вероятно, да. И е много тежко. Ще стигнем сега, защото ти разказвам тази предистория, ще стигнем и до въпросния ерген. Нали? Да. Тук въпросната жена беше една танцорка в кръчмите. Ама тя и сега, и тя сега какво прави? Откакто сега виждам около ергена, тя пак така си танцува и така. Тя не е само, тя говори за морал и колко е долнопробно това, там когато говореше за Йоана. Те са се запознали в кръчмата, а ти откъде си? Ти откъде си? Ти какво направи? Защо поддържаш такъв стандарт на живот? При положение, че ти си от едно село Божурище и нямаш такива възможности. Аз знам много добре тя, защото тя е обикаляла около моите приятели, около моите бивши. Тя винаги събира тя винаги гледа, тя иска да става певица. За нея аз съм някакъв луд фетиш. И понеже тя не може да бъде на моето място, опитва се да бъде, за да може по някакъв начин нещо да направи. Тук в случая са виновни тези двамата мъже, които са я допуснали, разбира се. Аз бях сигурна, че въпросния ергенчо ще я вземе и ще я държи до край. Това бях абсолютно сигурна. Този човек, който я е плюл до откат. Той така я нареждал. Той обяснявал пред всичките ми приятели, пред абсолютно всички на маста, които сме били, как тя е била 40 лева в ревю, как е искал да си я поръчва, но се е страхувал да не му лепне болести. Такива неща е говорил за нея. Толкова е псувал Митко Динов. Толкова го е нареждал, толкова е казал, че за нищо не става. Даже по време на карантината се щупи тротинетката на моя син. И тогава Митко естествено абдикира от тази история, той въобще не го интересува. И аз казах, нали, детето няма тротинетка. Нали, и той каза, той е глупак, как не го е срам, аз ще купя на детето една тротинетка. Нали, както и да е, имали са много караници. Той много добре, той ме обвиняваше през цялото време, че нашата връзка
се е прецакала заради Митко Динев. И изведнъж тя отива и се снима с Митко Динев. Вече е решил, че трябва да му се извинява. Да. След толкова много време. Да. Той не може да го понася. Той не го търпи. Да. Той играе в момента роля, защото той не може да се докопае до мен. Да. Защото мен наистина този човек не ме интересува. Но да се върнем до там, до как съм стигнала до въпросния ерген. И абсолютно нарцисист. Всичко, което обясняваш и ти. Да. Благодаря ти. И тогава вече аз, когато ти казах, че толкова много време, нали, с тези хора съм се занимавала, разправила и така нататък, и съм се предпазвала по някакъв начин и всички обясняваха, тя ги плюе, тя така. Не, аз не ги плюя. Аз съм казвала истината, за да мога да защитя себе си, защото аз съм жена и е много трудно в този мъжки свят да се изправяш срещу такива хора, които се опитват да те самазват по някакъв начин и когато в това нещо е заложена съдбата на едно дете. Да стигаме до Мартин. Айде. Той тогава се раздели с жена му и така естествено се беше отдал на един голяйски живот, като сега. И просто така стана. Ние видяхме се на вечеря да си разкажем какво е станало, защото, пак казвам, ние сме приятели от малки. Странното е, че когато бяхме малки, той не ме харесваше, но когато станах звезда вече, нали, звезда, за мен звезди България, нали, няма, но нали, известна личност. И той тогава реши, че много ме харесва, че е влюбен. Край. Да. Даже, не знам, сега аз, нали, не мога да го такова, но имаше много интересно съобщение тогава от съпругата му, бившата вече тогава. Също тя не му беше още бивша, защото те бяха разделени, но не се бяха развели. И много интересен СМС имаше също от тази, с която последно е била любовница негова. Но както и да това няма да го коментираме, то не е важно. Важно е, но няма как да... Кажи ми някъде, той какво работи този човек? В смисъл, какви са му целите? Никъде не можах аз да разбера към какво се цели, какво иска да постигне. Той няма цели. Той няма никакви цели. Целта му, единствената му цел е да отиде в заведение, да го поздравяват и да му казват името. Това е целта му. Той работеше в кантората на майка си като нотариус. И не се справяше, разбира се, защото той пиеше до сутринта, даже идвал с мен на участия. Той тогава, аз бях много чувствителна на тема деца, нали, защото преживявах този ад с моето дете. Но тук исках да кажа нещо. Аз тогава не съм била, и сега също не съм била пристрастна, защото Мартин на мен никога не ми е бил любов. Аз, харесвала съм го, било ми е приятно, но го приех като някакво спасение от цялото унижение, което имах от предишната ми ситуация. Защото там аз не стига, че изкарвах пари и се борех или се лишавах от неспане, ставало ми е лошо, припадала съм какво ли не, само да се справя. Този въпросният човек, заедно с това морално момиче, тя е жена вече, нали, толкова моралната, толкова искрената и добрата, те са правили и невъзможното, за да може по някакъв начин да ми бъде отнето детето. И тук искам да кажа, че тогава аз, спасявайки се с Мартин, чувствах се някакси по-добре. И той първите 2 години беше страхотен. Той искаше да е до мен, той се караше с Митко, той обясняваше какъв голям мъж е. До момента, в който аз не отидох да помогна на Митко за една негова ситуация. Той започна да ме обвинява. Значи той се събира с жена му, за да имат нормални отношения с децата му и така нататък. Но той не можеше да приеме факта, че аз отивам да помогна на Митко. Тоест ние за него сме... Нарцисиста. Двоен стандарт. Точно така. При мене може, при теб не може. Точно така. И тогава той ми изневери. Съответно аз бях виновна. Задължително, нали, за това нещо. И аз, когато разбрах, дойде ковида. Той ми изневери, аз бях виновна. Естествено, нарцисист. И не само той, и зубар. Нали? Супер. Злобничък си е. Така, малко си е злобничък. Но има и хубави черти сега, нали? Нека да не... Да, нарцисиста има хубави черти. Това сме го казали. Но просто е тегаво. Но тогава дойде карантината. Добре.
И аз останах с него. То нямаше как, то беше скучно, нали, едно несигурно за всички, нали, и така нататък. И останахме заедно, но от тогава до сега, нали, до сега нямаме от много давно отношения, но отношенията ни бяха иди дойди, нали, бяха... Колко време? 4 години след това. 2 години преди това хубаво, и още 4, да. Те две само бяха карантина, 2 и нещо. Да. И така. Които са напред-назад и мешавица. Не, то беше направо нещо страшно. Но това, което той показва в момента, е наистина, че той не може да забрави жените, с които е бил, но той не може да забрави мен. Да. Той каквото и да говори, каквото и да каже, той не може да ме преглътне, той не може да ме преодолее. Да. Аз съм сигурна, че той, когато е сам вкъщи, той седи и страда. Дори съм сигурна, че по някой път си и поплаква. И определено всичките тези неща и действия, които прави са... Следи ли те в социалните? Така, аз понеже не си поддържам TikTok-а, само имам достъп до него. Така, ето сега, понеже с теб го търсихме. Искам да ти покажа. Нарцисиста винаги гледа, винаги той не следи. Знае, понеже той е много зле в социалните мрежи. Така, той ме следи. Ето, може да видите, да покажем на камерата. Виждате ли? Той следва наобратно, което значи, че трябва аз да го последвам него. Аз не го следя. Следва, да. Но той ми гледа всичките сторита, които пускам в TikTok. Да. Явно не знае, че го виждаме с хората, които са ми от екипа. Да. И даже ето сега ще изкарам снимки, които са ми пращали, че той и скриншотове, че той ми гледа всяко едно стори. Ето това, примерно, от миналата седмица. Ето, примерно, това е от няколко дни преди това. Той как гледа нарцисиста следи бившите си жени? Всичко. Да, и да не връщам. И сега сигурно гледам, но не сме. И особено теб, когато ти си успешна, красива, всичко там. Да. Така. А защо мислиш, че избра Даниела той в предаването? Сега ще ти кажа защо избра Даниела. Аз бях сигурна, че ще избере Даниела. Първо, Даниела има интелект. Да. Тя умее да говори. Тя е дама. Докато другите не са на интелектуалното ниво на Мартин. Да. Даниела стои кротко, спокойно. Тя умее да борави с думи, умее да борави с женствеността си. И понеже той все пак, заложен от родителите си, би трябвало да има някакъв интелект в него, който, нали, и инстинктивно той винаги ще избере най-доброто от това, което е там. Да. Тоест, той избира Даниела, защото тя подхожда на неговата личност, Да. а другите ги държи като пионки, за да може с въпросната жена да... Значи не искаш да кажеш името и това си. Опитва се да дразни мен, да дразни хората, да обяснява, нали, така нататък, да изглежда, нали, добре. Но тя наистина блесна най-много от всички. Мислиш, че е проучил преди това или наистина му дойде като шок, че тя има контакти? Не, със сигурност я е проучил. Тези неща, които ги каза в преди обед, че то нямало как да знае така нататък, това са глупости. Защото това нещо, след като се е говорило след това, значи се е говорило и преди това. Няма как да не знае. Да. Особено той, който твърди, че е доста отворен, нали, много глупаво ще изглежда да не знае. Да. В смисъл, той знае всичко. Просто аз смятам, че той иска да изглежда много добре в обществото. Да. Той е силно комплексиран човек. Аз съм го виждала дори като сме ходили по участие. Той ме хваща, той върви напред. Все едно е хванал не знам кой. Нали? Да. И ако някой каже лоша дума за мен, той веднага се дърпва, отказва се, край. Да. Така направи с Даниела. Прибирайки се в България, той е видял как нея я оплюват и така нататък. И той се каза, сега аз тая ще я направя на нищо, тя ме направи тук на бълък, аз такова. И то всъщност, не че тя го е направила, а на него той е видял просто какво се пише и се казва, леле, тази няма да е добре за имиджа ми, ще се откажа. Да.
И той тогава използва този коз, който знае за нея, като минуси. И си го много е грозно, когато човек, който няма никакви постижения в живота си, цялата им компания там, те нямат никакви постижения, освен благодарение на мен, реално, защото общото между тях съм аз. Те сами нямат никакви постижения, дори в тяхна в личния им статус. Да. Това, което ги видяхме и вчера, че всичките са се събрали по някакъв начин допирна точка до тебе, всичките то е смешно, просто... То е смешно, то е трагично, то е излагащо. Най-излагащо е за Ергена. Защото първо, той не ме е преживял. Той не е преживял нито една жена, но най-много мен. Той не ме е преживял. Той в момента го прави това и се опитва да се хареса на тях, за да може някак си на мене да ми е кофти, ама на мен не ми е, защото аз не се интересувам. В смисъл, наистина, това е някакво минало. Това са толкова грозни неща. И знаеш ли, той сега много ще му е готино, че аз го коментирам. Той това иска. Той това е искал през цялото време. В момента говориме за него, Да, защото в момента говориме за него, ние му отделяме внимание, ние го правиме важен. За него няма значение дали ще се каже лошо или добро. Той просто иска за него да се говори. Той сега ще обикаля надкасти, това е абсолютно нарцисист, което каза. Надкасти, матпасти, каквото има. Той дори ще отиде в женските предавания. Той е с много силна женска енергия. Много силна женска енергия. Той не е мъж на място, който да може така изглежда и това прави, нали? Не мога да кажа сега друго, но това, по това, което прави, това е. И исках да се върна да кажа там за този период, извинявай, че ще излезем извън темата, но чакай да довършим и ще се върнем тогава. По-добре така. Исках да кажа, че той е много... той се притеснява много да не залезе. Единственият му вариант, понеже аз не го допуснах до себе си, тъй като той правеше разни опити преди Ергена се опита да стигне до мен в една дискотека. Но аз казах този човек да не се допуска. Ние не сме заедно, няма какво да прави при мен. И не го допуснаха. След това звъняла е на моя колежка, която живееше в моя апартамент. Ако може тя някак си да ми каже, че той е заминавал за някъде да му гледа котката, просто опитваше се всякакви неща да прави. Нарцисиста. Само нали, аз да разбера нещо, да се опитам да го потърся. Ами няма защо, ние сме се разделили. Даже аз си мислех, че ще бъдем, нали, в някакви нормални приятелски отношения, но то просто някак си там не се получава. Той просто не иска. Той иска или аз да съм до него, или не. Или край. Вече тя ми е враг. Сега ще стана приятел с бивши, ще стана приятел с тази, с която, нали, е зле и така нататък. Той живее за това. Тук вече, нали, говориме за някакво възпитание. Сега се знам родителите му как е възможно да допускат такова нещо, въпреки че той на 40 години, те хората какво да направят, но за мен, нали, това нещо е трябвало, може би, в годините да се изгради, защото ако той наистина, нали, беше готин човек, той никой нямаше да се раздели с неговата съпруга. Защото аз я познавам и трябва да ви кажа, че това е един много добър човек. И тя е изтърпяла страшно много. Тук в случая... тук може да покажем и нейните постове, където тя признава, че е живяла в насилие и много говори за неговите манипулации, на мълчание, на сърдене, на всякакви такива неща, които е търпяла в годините. Ами да, със сигурност, защото аз пак казвам, той докато не беше с нея, той беше в дискотеките на моя част, идвал с различни жени. Изобщо най-лошото обаче, това, което на мен най-много ми направи лошо впечатление в него, беше отношението му към децата. И странното е, че сега той се прикрива в тях. Колко добър баща и така нататък. Може да попиташ всичките ми приятели, даже някои от тях са тук. Той не искаше да ги вижда. Аз съм го карала да ги взима и съм карала мои приятели да му звънят и да му казват, че ако той не се занимава с децата си, ако той не иска да взима децата си, ако той не се грижи за тях, аз няма да бъда с него. Ако тук беше въпросната госпожа. Точно така. Всяка майка би постъпила като теб. И тук говориме Мартина как постъпва, когато са замесени деца. Ако тук беше намесена тази, тя щеше да е много щастлива от този факт, защото тя подкрепяше
с поведението си, Митко да не се интересува от детето. Да се държи като свободен и безотговорен човек. Та няма как това нещо да ми говори за морал. Да, разбрах. Това не е морално. Това нещо беше за публичен линч. Не, Даниела. Ти нямаш право. Ти, тази, която обиколила всичките ми приятели почти, се облаги. Тази, която гони мъжете ми като прокосмокачка да чисти след мен, не може да говори за морал на друга жена. Просто да обвинява, да седи. Това е едно момиче. Не знам и аз, нека хората да я определят, те си я видяха, нали, за какво става. Просто това са наистина много болни мозъци. Много болни мозъци. Те страдат, те са обсебени от мен. Да. И мисля, че въвличат Митко и неговата приятелка в този филм, което не е добре за моето дете. Да. Защото тук е намесена съдбата на детето ми. Не може ти, обяснявайки в предаването, че как можело бивши, как можело, нали, такива неща, това било цирк. А ти в момента правиш цирк. Ти в момента правиш цирк и се подиграваш с детето ми. Ти се подиграваш с едно дете, което няма нищо общо с пъклените ти ефтини планове, което е грозно. Да. И за мен това е нечовешко. И в един момент то може би заради това Господ я е лишил и не й даваш от тя на колко години няма брак, няма семейство, няма деца. И може би за това не се и дава такова нещо. Защото, както на Мартин, неговите дечица са, поне до времето, докато аз бях с него, са толкова сладки, толкова готини, толкова изключително много се надявам, нали, майката на Мартин там да поеме, тя си е поела грижата, нали, за тях, за да може да ги изгради като едни истински дами, каквато е майката на Мартин всъщност. И те няма да могат да попият това, което Мартин е направил, защото и Гергана, жена му, също е много, много така... Много добър човек. Аз вярвам, че никога не съм видяла нищо лошо от тази жена. По-скоро тя е видяла от мен, защото аз тръгнах... веднага след като те се разделили, аз тръгнах с нейния мъж. Аз никога, нали, не съм казвала нищо лошо за нея, защото я познавам и знам през какво е минала. Се надявам нейните деца да вземат пример от нея и от майката на Мартин, а не от Мартин. И когато той не се интересуваше, аз съм го карала да ги взима. Толкова ми беше грозно и обидно тогава, защото казвам, добре, аз съм с човек, който постъпва като Митко. И въпреки всичко, нали, останахме заедно, защото пък аз се криех в него, защото той много ми помагаше тогава да преодолея тази си криза с Митко. Но по някакъв начин така се опитах да го приобща. Даже нали, много пъти съм искала така повече да стоят около нас. Но първата му злоба се прояви, когато Мити, без да иска, имахме едно куче, което Мартин нещо правеше така, защото той ги стиска, той има една такава агресия в себе си. И стиска кучето и Мити, той беше още мъничък, беше на 2-3 годинки. Без да иска му бръкна в окото. Този така му се развика. Ще ти ударя един шамар, бе! Ма такава злоба скочи на 3-годишно дете, че аз може би един месец не му говорих след това. Викам, ти доста повече до моето дете по този начин няма да имаш. Да не говорим, че аз изключително много съм се грижила за неговите деца. Готвили сме, правили сме, винаги съм гледала по някакъв начин да се чувстват добре, защото те наистина са страхотни децата. Надявам се да не са се променили в лошата част от... И съм сигурна, че те не се чувстват добре от... Каквото и да говорят, аз съм сигурна, че те не се чувстват добре от това, което е направил баща им. А той казва, че на Йоана не е изневерявал. Това мислиш ли, че е вярно? Аз да питам. Той сам си го каза. В подкаст, при положение, че аз го редих в игрите. Беше ли с Емануела преди игрите? Влизайки в игрите? Не. А преди това? Да. Това моето с Йоана беше, може би,
истинската и чиста любов, която съм имал. Ако има любов от пръв поглед, това беше нашето с нея. Това е преди игрите. Да, още преди игрите това. Тя тогава беше даже на 18 години, когато се запознахме. Последната ми връзка, не с Йоана, предишната ми, не съм изневерял. Последната? Да. Въпреки, че ме обвиниха в 4749 изневери. Аз съм оправила багажа за игрите. Нали, то всъщност след игрите, нали, нашите отношения тотално, нали, приключиха. То това беше и целта ми, нали, вече да се отървя тотално, защото той се напиваше, идваше, ревеше, седеше пред нас. То направо беше страшно. Да. И ти го прати там през нея малко да стане популярен или там нещо да се поиграе. Не, аз не знаех, че ще направя такава лоша услуга. Извинявам се на всички хора, нали, на които наистина аз този човек го направих известен. Наистина съжалявам, че ви причиних такова нещо. Но няма значение, майната му. То това му беше мечтата. Той наистина, той има болесно състояние. Аз затова ви казвам, че той сега ще обиколи всички предавания, където може. Ама дори ще отиде ако трябва до най-задънтеното село, ще пътува само и само да даде интервю някъде, да се види, да се покаже. Така, той казва, че се е запознал с Йоана преди игрите. Че е било любов от пръв поглед. Ма след това пък е с мен. Ти да видиш. После пак с Йоана след игрите. Той пак идваше да се моли на мен. После обаче аз, нали, тотално прекратих там, защото видях, че и приятели няма да бъдем. Аз опитвах да му помогна със здравето, защото той има проблем. И изведнъж той нали, тръгна с Йоана, аз викам, слава Богу, отървах се, нали, най-накрая, нали, хвана си момиче, просто, нали, отдъхнах си вече, защото аз наистина в момента тогава, в този момент, нямах нужда от мъж. Просто исках да си обръщам повече внимание. Ние винаги сме имали проблем за това, че аз съм предпочитала децата пред него. Винаги. Даже се е случило, излизали сме с неговите деца, аз се прибирам с тях, той отива да допива. Тоест, това е... Не знам как да го коментирам, но както и да е. Това също е нарцисична черта. Нарцисиста иска вниманието за себе си, дори и пред децата. Той не може да сложи децата на първо място пред себе си. Аз като цяло съм човек, който много обича семейната среда. Така съм научена от баба ми и дядо ми, за което много им благодаря, Бог да ги прости, защото ги няма. Моите родители също са разведени, но аз съм имала тази топлота от баба си и дядо си и съм много... Дали са ми доста неща. Въпреки, че все пак, въпреки всичко не успях да имам, нали, успешен брак, за което, нали, винаги, по някакъв начин винаги се чувстваш виновен. Нали, може и в мен да е по някакъв начин вината и много съм ги преболедувала тия неща, много съм ги страдала, но такъв хъс да имам, пък да нямам семейство като неговото, не съм имала. И тогава всъщност той спря да... Аз го блокирах, надявам се, мисля, че и той ме беше блокирал. Сестра ми звъни момент да я затворя. Защото той много обича така да блокира хората. И ме отблокирва и ми пише само, примерно, на рождения ми ден, на някакви такива. Аз не съм такъв човек, аз обаче да видиш, че ще честитя. А на мен ми ставаше смешно, защото аз наистина не искам контакт. И когато, нали, разбрах, аз честно да си призная, нямах хубаво мнение за Йоана. Като всички, нали, казват, на 20 години, нали, момиче, къде е тръгнала, нали, така нататък. Само, че после разбрах кои са родителите на Йоана. И искам да ви кажа, да ти кажа. Тя за мен наистина глупостта на младостта, тя наистина се е влюбила в него. Докато той, неговото поведение не оправдавам. Ти си на 40 години мъж, с 2 деца. Какво правиш при 20 годишно момиче? Той може да си я манипулира както иска. Не само това, той няма работа там. Той няма работа при такова момиче. В момента, в който е видял, че тя хлътва, той е трябвало да се отдръпне. А не да се възползва от нея. Не да я използва по този начин. И след това страшно много, след като я гледах и в тази част на Ергена, в който той я изгони и я гледаше толкова нагло, едно тя е отишла да вземе от неговата известност. Аз затова казвам, тя е моята карма. Защото той взема от моята известност, но тя взе от неговата, защото
хората видяха той какво представлява. Точно. И видяха това момиче как на 20 години се държи като дама и успя да запази достоинството си. И ако аз бях, щях да кажа много повече неща, отколкото тя. Тя дори ми се струва, че се опита да се защити, но просто успя да запази самообладание. Да. Докато аз щях да го навърна кучето в гъза. Това нещо, ти си бил с нея. Той много обича да казва. Аз не съм изневерявал на никой. Аз не съм бил тогава с тебе. Той се кара с някой. Да. И вече не сме заедно. Вече не сме заедно, да. Той за 2-3 дни, нали? Не сме заедно. Аз мога да ти покажа. Да. А понеже така той правеше всичко възможно да настрои хората срещу мен, нали? Всички да ме обвиняват мен. Обаче аз вътрешно усещам едно чувство, от чувството ми да справедливост се обажда, разбира се. И усещам, че този човек ме лъже. Да. Усещаме. Влязох в неговия Инстаграм. Без той да знае. Да. Такива скриншотове имам. Той се е предлагал на всяка срещната. Той се е предлагал. Ние това го виждаме по заведенията. Той сам им е писал. Се разхожда навсякъде. Самия им се е предлагал. Ти не можеш да си представиш. Само ще трябва да ги извадя. Ето, примерно една. Аз направих скриншотове. Ти си уникална. Караме се на моят рожден ден и аз му казвам, добре, идвам до вас да се разберем. А той всъщност няма как да се разберем, защото той предишния ден в тях е била някаква катакомба, извинявай само да ги намеря. Някаква си разбила главата в банята му, друга си забравила цигарите, убийците. То е било страшно. Момент само да го намеря. На някакви сервитьорки. Предлага се. Така, ето, тук пише такова нещо, не ми се беше случило, бегай. И тая вечер бяхме имали, и такава вечер не бяхме имали с теб. Направо изтрезняхме с теб зарежи. А то това е всъщност, ето на 5-11. Нали, аз отивам там, точно така, преди рождения ми ден беше. Нали, и той пише, ти луда ли си, аз се депресирах направо, разби си главата, цялата баня беше в кръв. Разбираш ли? В смисъл, просто ти не можеш да си представиш за какво ти говоря. И това нещо цялото. Аз седя, запалих една цигара. И викам, добре, да освен, че съм права, нали, за това, че този човек наистина се е самопредлагал на много жени. Аз, нали, има много, няма смисъл да вадиме. То жалко за момичета, защото някои дори не са му отговорили. Мале. И другото нещо, което е правил също, на момичета е пращал мой чат с наши караници, но не със самата ситуация какво е направил, а само там аз където го нареждам. Той е такъв, нали, примерно, писала съм му нещо от сорта умри бе, или примерно някакви такива глупости женски истории. Момичета, не вземите пример от мен, нали, това е в някакъв яд съм го правила, не е хубаво за подражание, но писала съм му такива неща и той той не праща това какво е станало, а праща само аз там, където го реда и праща на момичетата и пише, виждаш ли за какво става въпрос? Горкия аз. Тя как ме нарежда, тя колко е лоша, не знам какво правя с нея. В същото време идва на участие да ме моли. Ти ме попита дали изневерявал на Йоана. Сега ще кажа нещо. Мисля, че не бихме наранили Йоана, защото тя вече, нали, няма отношения с него и предполагам няма и чувства. Докато той беше с Йоана, ме преследваше. Дойде до вкъщи. Имам снимки от камерите. Аз му казвам, добре, ти не си ли с Йоана, какво правиш тук? И той така ни дойде до вкъщи, че аз не можех да му затворя вратата, защото той беше точно зад нас. В момента, в който аз се отключвам с моя озвучител, който ме изпращаше, той влиза и ми вика, Йоана. Той беше мъртво пиян, пак ревеше, пак се обясняваше. Нямам думи, се тая. След това дойде лятото на морето, на мое участие беше. Почна да ми звъни от чужди телефони, да ми говори, няма да ти пиша нищо, защото ти иначе всичко ще покажеш, ти всичко ще кажеш, нали, случайно явно да не кажа на Йоана, може би оттам. Просто този човек, наистина, и вече като не можа, нали, да направи нищо, отиде в Ергена. Той иска нали, той сега в момента си мисли, че блести.
Той в момента си мислите, той толкова, това е такава излагация. Първо ти какъв ерген си на 40 години, отиваш там, унижава жените, това е направо безумно. И това, което направи в преди обед, как си събра всички, начало с... Елвира? Елвира? Да, Елвира, как и седеше отгоре и я разплака. И не само това, те пак като на другарски съд я разпънаха там, виждаш и тя колко е виновна, заради това, че момичето каза истината. Да. Тя каза истината. Мартин и Мартина се познават преди предаването. Дали са спали или не са спали, това не го знаеме. Да. Нали, възможно е, имайки предвид живота на Мартин, той не подбира нали, като цяло. И докато е бил женен, и докато е бил с мен, и докато е с всяка. Той няма как да подбира. Но тук идеята е, че той унижи момиче. Аз не толерирам такова поведение. Кой си ти? Какви постижения ти имаш в живота си? Какво си направил? Откъде са ти толкова парите? Като Джанъм всъщност има задължения. Да. Те дължат Ама не то, нали? данъци. Те са много там със собствениците. Да, но няма значение. Няма значение. Те другите собственици са страхотни хора. Наистина. И си гледат работата. Явно, но просто има задължения. Не може да се хвали с този Джанъм напред-назад. Малко се, хвали се при положение, че той няма толкова проценти, колкото имат те. Тоест, той не знае нищо, той не го работи. Благодаря, че го каза. Да, това може да се провери навсякъде. Да. И не във всеки Джанъм има процент. То се вижда къде има и къде няма и колко има. И с кого и така нататък. Там работят съвсем други хора, за да може това заведение да е успешно. Откъде са му тези пари на въпросния човек, Мартинчо? Нали, парадира с парите и успехите на майка си и на баща си. На хора, които цял живот са гледали да не са в прожекторите, а той отиде и ги изложи. Първо ги излага с това, че като цяло се разведе. Защото те имат хубав брак. Те са винаги заедно и така нататък. Той опозори с това, тръгвайки. Нали, аз тук гледам от страната на тях, нали? Тръгвайки с фолк певица, оставяйки жена си и децата си, без грам да може да се върне обратно и вече той е голямата работа, виж, той е хванал Емануела и аз съм кой ли не. И тук родителите му ги оправдавах тогава. И аз му казах, аз ги оправдавам. Но те трябва да те разберат, нали, за твоя избор, но ги разбирам и тях, нали, защо не са искали. Нали, нормално. И оттам само надолу. И оттам само надолу. Знаеш, тук тяхната грешка може би е в това, че те го подкрепяха финансово. Да. Тези хора, това е голяма грешка. Не, това е голяма грешка. Това за мен, не знам, нали, това е мое мнение. Те, давайка им така спокойствие, крила, пари, те му дават да потъва още по-надолу. Защото той наистина, той няма постижения. Това, което има е, нали, че е бил с мен и това, че майка му, баща му са му осигурили по някакъв начин той да завърши хубаво училище. Надявали се той да... Нали, те затова са ги правили тия неща за него. За да може той да се развива в професията, дали да наследи баща си, дали да наследи, нали, по някакъв начин майка си. Но човека наследи алкохола и сексизма. Това момиче каза истината за него, Елвира. И той я унижи Ферай, унижи трите момичета, когато реши, нали, да ги махне и как се държа с тях, когато избираше Даниела. След това пък си ги прикотка. Не можа, нали, Ана Мария беше малко по-така дистанцирана. Той не я остави, докато не си я прикотка. Косара му там му отказа по едно време. Сега около нея се върти, с майката се въртя. Той не може, нарциса не може да понесе някой да му откаже, по принцип. Той няма такъв вариант. Виж, това са момичета, които никому неизвестни, от някъде излезнали, отишли в това. За тях това, че ходят в Джанъм е постижение. Ако може това да бъде някакво постижение, нали, за някого. Но това е много... Те се чувстват, те го мислят, те го боготворят. А той така обича. Те го боготворят, за него са, и те винаги ще бъдат от него. Винаги назад във времето е имало такива жени, които, примерно, когато тази отнеме мъжа, който те искат, и те я казват, тя е вещица, тогава са ги изгарали на клада и са й обявявали за вещица. Тази, която, в случая Даниела, която взе мъжа ви. Нали? Защо? И тя не го взе, той сам се даде. Тя не беше никак трудно, просто го оплете. Тя го изигра. Тя го наигра. Тя наигра всички.
излезе от предаването и просто се отърва от него. Той не можа да го понесе, защото видиш и как някой ще го прецака него. Той великия. Той е Тръмп. Той се изживява като Тръмп. Преди обед беше това същество, което нищо не е направило в живота си. Нали, той се изживява като Тръмп. Как така Даниела с нейните любовници тук, видиш, и ще го прецаква. И как той, видиш ли, тя ще е със женен мъж. Да. Като той всичко, което разказа ти до сега. И Йоана след това, веднага и Йоана да си я пробва, нали, в тези подкасти, където казва, че обича задължително. Истински. Това е оправдание. Да. Това е, с какво беше? С един изстрел 5 зайка. Да. Обаче сам се оплете. Много се оплете. Той сам си призна. Той в предаването казва, аз не съм изневерявал, не на тази връзка, на предишната. Тоест на мен едно не ми изневерява. Ма ти си ми! Да. Ти много си се оплете. ми! Много му станаха. Аз затова казвам, значи, ние точно това си говорихме с доста така интелигентни хора и те казват, ние много сме го надценявали, Мартин. А ние си мислихме, че той е умен, че е интелигентен, че нали, мъж на място и така нататък. Нали, всичко за онова нещо, за което се борили родителите му. Всъщност той с един ход успя да покаже това, което е той. И аз толкова време се борих да го покажа, нали, какъв е и каква му е същността, както в игрите, когато беше, защото в игрите там всяка една гадна негова постъпка, защото той така прави в живота си. Всяко едно гадно нещо, което е направил, той там това беше неговата игра, защото той там казва, това е стратегия. Винаги някой му каже, не си постъпил правилно или ти защо направи така, той казва, стратегия е. Тоест, аз не съм такъв човек, ама това е стратегия. Той винаги умее да се прикрива. Както сега се прикрива с това, видяхме го много добре в игрите, в Ергена, как ги умотава нещата. И с Даниела как се оправдава, и на някой, и при момчетата имаше такива изказвания точно. Ако някъде е виновен, той веднага си го обръща точно. Това е стратегия, сега ще видиш, не знам си какво. Много успява да си ги върти. Не, тук цялата история е много гадна. На мен ми беше много странно Ники Николов. Аз страшно много уважавам, познаваме се от много отдавна. Той като продуцент за мен до сега не познавам такъв процент, който да заема страна и да показва чатове. Това беше много непрофесионално. Той трябва да... Ако аз, примерно, скоча срещу тяхното предаване, да, той може да нападне мен. Но участниците, които са в това реалити, трябва да са защитени всичките. Трябва към всички да бъде... Той нямаше право да го казва. И знаеш ли, според мен той опитваше се да измие себе си за това, че показаха Мартин какъв е. Защото когато той казва, нали знаеш, на алкохолиците им треперят ръцете в това с Зелвира, защото аз Зелвира за Ферай, Йоана и Даниела ги изгледах няколко пъти, защото бях потресена, връщала съм си някакви неща. И той казва там, нали знаеш, на алкохолиците им треперят ръцете. И в същото време продуцента дава как на него му треперят ръцете. Да. Тоест, той може би по някакъв начин, понеже наистина Мартин им направи предаването. Но защо им направи предаването? Как няма да е направено предаването, като там има интрига? Влиза бившия ми с прохосмокачката ми и нормално е да има интрига. Дори той самия Мартин е казал, аз ще я оставя до край. Той е знаел, той е модел. Нали? Въпреки, че пак казвам, такова плюене. Тоест той ми износи предаването и за това продуцента се опита да остане зад него. Но въпреки всичко, не трябваше. Да, не трябва. Много беше грозно, много беше. С всичките там, където ги бяха събрали, да скачат срещу една. Ники не е лош човек. Той наистина не е лош човек. Но аз тук пак да кажа, нарцисиста успява, може дори и Ники да го е умотал. Разбираш ли? Защото нарцисиста наистина успява да умотае, както го видяхме и всички, тръгнахме да го съжаляваме едва ли не, нали? Той горкички, как е потърпеш, как истински е вярвал, че тя е любовта му и тя как го е прецакала. Може да е умотал и продуцента. Истински като човек, човека да му е съчувствал. Не знам, но той винаги е жертва.
Да, той Той винаги е жертва накрая. Ето сега пак е жертва. Той сега отива при Митко и му казва: Мите, извинявай. Слиза му додолу, лижа му краката. Да. Нали? Аз не бях прав. Да. Върти си. А когато искаше да го биеш, да. когато си уреждахте среща, да. А когато обвиняваше, че нали, заради него ти се е провалила нашата връзка, когато го плюеше, че не става за нищо, какъв глупак е, какъв буклук е. Толкова гадни епитети е използвал за Митко, толкова много го е хранил, защото е виждал как постъпва нали, с мен и с детето. Той е малумник, такива епитети, аз даже имам и... Просто не искам да показвам нали, такива неща, но ги имам. Да, вярвам. И записи имам и какво ли не, нали, ако случайно той си позволи по някакъв начин да тръгне да прави нещо срещу мен, да си знае, че има с какво да се защитя. Но той, цялата му тая работа в момента е защото той наистина, той не може да ме забрави. Не. И няма и да може, защото той без мен... Първо ще гледаме шоу, Емануела. Той без мен няма как да блести. Няма да се откаже нито от популярността си, нито от теб, нито от разни бивши да се опитва да ги хване и да ги завуалира. Аз съм сигурна. Ще гледаме шоу тепърва. Да. Аз съм сигурна. Той, нали, къде някой ми беше казал, че Йоана се опитвала да се свърже с него. Всъщност не, аз съм убедена, че той искал да се свърже с него. Не тя. Йоана не. Защото това момиче за мен абсолютно тя такъв характер е, че тя е край, значи край. Да. Тя опита, тя даде всичко от себе си, отиде да го види, защото наистина са имали връзка преди това, както нали, казаха, но по начина по който той постъпи, тя беше вече готова да каже край. А ти като психолог, добре. Какво мислиш за тези другарски съдилища там? Защо така е настроено това предаване спрямо жените? Така лошо настроено. Защо беше тази линия на сексизъм в това нещо? Защо така се унижаваха жени според теб? Нарцисизма в момента е много голяма тема. В Америка също правят филми на тази тема в момента и аз Ева да казвам на продуценти на всички психолози, които събраха тези персонажи там. И затова и стана такова шоу и най-гледаното от Ергените до сега е този сезон. И Нарциса наистина прави едно такова шоу, където ние не можем да разбереме никога какво точно става. Той е привърженик на една, в същото време говори за друга, обаче успява да я държи и тази и става една мешаница невероятна. Когато са толкова много жени замесени, ние без да искаме почваме да си правиме конкуренция една с друга. И това между другото е и в твоята истинска история го има, как ти когато е намесен нарцисист, две жени могат да застанат една срещу друга. Когато нарцисистът излезе, тези жени си стават приятелки. Тоест ние си помагаме една на друга по принцип, но когато е намесен нарцисист, той ни настройва една срещу друга. И това много го видяхме в предаването. В следващия момент той с харизма, с такива качества си ги привлича. В случая той има всички качества, за да привлича по нарцистичен начин. Само, че, извинявай, че те прекъсвам, това са интелигентните жени. А тези, които са тип като тази персона, която той държа до края. Не, няма да й кажа името и това е. Виж как не мога да й кажа името. Защото тя е от тези злобните, които биха, нали знаеш, и по всички филми ги е имало от едно време, те са от тези мазните, от тези подмолните, тези, които като пачи и майонези се разтеглят, за да може, понеже тя иска да бъде специалната, а не тази интелигентната жена. И те имат една роля, винаги са долу. Да. И те винаги ще са долу. Колкото и да се опитват да бъдат, нали, да изплуват на повърхността, те винаги ще бъдат долу. И единственият начин, по който могат да застанат до тези хора, нали, тогава на времето било до владетелите, то е било единствено и само ако могат подмолно да убият жената или да наредят нещо, или по някакъв начин да я дискредитират, за да може някак си да стигнат. И те пак няма да стигнат това нещо там, този пиедестал, защото те нямат тези качества в себе си.
Значи те тя през остават, друго, да, тя те през друго остават седи долу. там. Тя през друго седи там. Точно така, тя му се защото няма друг доказа, начин. тя непрекъснато казваше, че аз съм там за него, аз няма да мръдна. Разбира се. Тоест тя му дига егото, акциите по този начин. Тя му е удобна, тя заради него се облича, тя заради него се смее, тя заради него, Ако не ми беше бив, нямаше да е там. Или щеше нямаш да е толкова интересно. Да, тоест просто тя му трябва... иска да е мое аз. Да. Нали? Аз се радвам много, че имам такива фенове, нали, много луди. Но те наистина там са ми най-голямите фенове. Това е... Не знам всъщност дали трябва да се радвам или да не се радвам, защото наистина са ми фенове. Нали, само кофтито, че са ми правили, нали, доста мизерии спрямо детето, което не е... Това е минус. Това е тегаво. Много лошо. Много е лошо, когато не ти пука. И аз направо не знам на Митко къде му е къла, къде го въвличат в такива истории. Да. Какво мислиш за Даниела? Какво мислиш за нейния образ в предаването? Така, тя е, нали, вече черешката на торта, която ми прикипя с този другарския съд. Това момиче за мен беше представено пак да бъде като мразената. Как може? Тя е меркантилна, тя е такава. Даже нейни фрази, с които тя се шегуваше, нали, как бе, нали, 50-60 хиляди. Това беше изкарано като все едно, тя наистина го е казала. Тя това го каза в разговор, в който се шегува. Това момиче все пак е направило нещо и се е борило, нали, защото така доколкото разбрах, нали, тя казва, аз съм имала трудно детство, наистина, нали, сега не знам какво е било детството, нали, всеки си има, нали, някакви неща в живота, но въпреки всичко това момиче е успяло. Дали е имало магазин за дрехи, дали пише книги, каквато и да е книгата, каквото и да е. Тя беше представена като един образ меркантилен и така нататък. Аз смятам, че мъжа наистина трябва да се грижи за жената. Стига вече сме дондуркали такива мъже, които понеже не могат да правят нищо със себе си, понеже ги мързи, понеже не могат да изкарат 2 лева сами и започват да плюят такъв тип. Женето тук идва също сексизма. Те оплюват такива жени, които искат повече от живота си. Какво лошо има? Всяка една жена иска най-доброто за себе си. Това, че аз съм влязла в мъжката си енергия, защото не съм имала избор. Така ти се е наложило. Така ми се е наложило, за да мога да се грижа за децата си, да мога да ги издържам, да мога да бъда до тях, да мога да им позволявам всичко, доколкото мога и се старая да бъда добра майка. Тя се е постарала да има по-добър живот. И за мен всеки амбициозен човек би трябвало да се стреми към най-доброто. Преди много времена, примерно при неандерталците, да кажем, жените кои мъже са избирали? Тези, които са най-силни, най-здрави и носят най-много плячка вкъщи, за да са здрави и нахранени децата им. Така, сега е същото. И реално към такива мъже, алфа мъжете, към тях жената има уважение. Никога няма да си позволи един мъж, истински алфа мъж, никога няма да си позволи такова поведение, каквото е на този господин. Никога няма да си позволи да нарани жената до себе си. Там всичко ще бъде нормално, адекватно и в добри отношения, всеки един край. С такива мъже, злобни, настроени към жените, мразещи и така нататък, ще бъде винаги такъв резултат, какъвто стана с Даниела. Той там казва, какво беше, едно ми излезе, тя да не е Агата Кристи, нали там, какво беше? Ние сме го водили този разговор и аз я питах, ти откъде имаш пари за всички тези неща? Тя почна ми говори, някакви глупости, книгата ми, викам, каква книга, викам, ти дали си Агата Кристи, бе? Каква книга? Каква книга, бе? Тук той омаловажава нейната борба за оцеляване. Нейната борба за това да покаже нейната гледна точка, да прави нещо. Тук това нещо трябва да бъде стимулирано. Независимо какво, може да не е доброто, може да не е най-доброто, може тя да не е направила нещо правилно, но тя се опитва да направи нещо правилно. А той какво правилно направи в живота си, този човек? Тук е много голям контраст, защото тя все пак пише книга, все пак опитва нещо да прави, докато ние въобще не разбрахме той какво прави всъщност с живота си. Аз продължавам да съм в такъв. Той не прави нищо. Искаш ли да ти кажа как минава един негов ден? Става,
пие кафе или яде сърдите до обед на себе си, след обед на другите, гледа телевизия, отива да тренира и след това той си прави планове само за това как ще пие, как ще излиза, разговорите с неговите приятели са едни и същи. Той винаги търси нови приятели, а когато негови приятели комуникират, да кажем, с мен, той ги блокира, те вече са натемосани, как е възможно да не предпочитат него, той ги обижда, той се държи ужасно грозно и с приятелите му. Той си там има сърдене и всякакви. Задължително, да. Той абсолютно ги анатемосва, абсолютно ги обижда. Той е много грозен изказ има, но за мен този човек мрази жени. Сега, с образа на Даниела, от една страна на нас психолозите много ни харесва, защото ние наистина и ние се борим за това да покажем мъжко-женските отношения, жената да седи в женската си енергия, това значи мъжа да я защитава, той да е по-работния, тя да е по-смирената и подкрепяща и така. Лошото е, че продукцията ли какво стана, образа на Даниела излезна меркантилен, без никакво покритие, т.е. не можаха да покажат жената всъщност по какъв начин седи в подкрепа на мъжа. Защото жената има много важна роля в такава една подкрепа и женска позиция, което не можаха да го покажат. Показаха го по-скоро, там някакви разговори с Ферай, като той е длъжен или някакви такива неща. Аз съм свикнала на коленца, а по принцип ние по-скоро мъжа ни подарява едва ли не от сърце и като благодарност от това, което ние правим за него, защото ние му подкрепя, ние му създаваме една спокойна среда в къщи, в която той да се пребере и да почива, за да може след това да отиде и да ги прави тези пари. Да, според мен тя искаше това да покаже, но според мен тя искаше точно това да покаже. А те излучиха неща, с които да я направят просто меркантилна, просто пошла, просто... Само искам, не знам дали си го изгледала този другарски съд, искам да видиш как беше облечена тя. Как стоеше това момиче? Тя беше облечена официално, с топчето, тя беше с позата, тя стоеше дамски. Да. И след това се обръщаш и виждаш онези кокошки, които току-що са станали от сън и са отишли просто в студиото и чак я нападат. Дава им някой трибуна за изява. Ето тук е мястото да кажем, не правете простите хора известни, защото това, което те насаждат у хората е, че ние трябва да бъдем агресивни едни към други, то най-вече към жени. Да, жена към жена. И такива грозни хора с такива грозни души не бива да бъдат показани на екран. Да. Благодаря ти, Емануела, много. Благодаря ти, че отдели от времето си. Благодаря, че ни каза толкова много допълнителни неща. Много има какво да научиме от този сериал, от тези хора, от твоя живот. Много ти благодаря за това интервю. Няма защо, надявам се жените да бъдат тип интелигентни, а не тип прокосмокачки и много си в подкрепа на много жени, които се борят с това нещо. Абсолютно. Кой има деца с такъв мъж, кой е въвлечен в история с такъв мъж като любовница или като жена. Много е тегаво от всякъде да си около. Това е един социално наболял проблем, насилието на жени и така нататък. Това като цяло, вербалното насилие, което в момента дори се случва и над мен, защото те всъщност това правят, само че аз няма да им се дам, както другите така малко по-пораженчески реагират, но аз няма да им се дам. Да, и затова те гледаме като лидер. Има много неща, които още могат да се кажат, но за момента ще запазя мълчание, защото не смятам, аз наистина не смятам като цяло въобще да коментирам това нещо, но... Ти наистина говориш в правилното време, когато има какво да кажеш, когато вече наистина вижда се цялата картина и вече е време и ти да се изкажеш. Не, наистина омръзна ми от това спрягане и това провокиране, но той и тази сега ще бъдат много щастливи. За тях няма значение. Те няма да вникнат в това, което се говори. Те искат да се говори за тях. Дотам им стига умствения капацитет. Те нямат по-голям нагоре.
Ние не говорим точно за тях, ние говорим за тях като персонажи, за да се предпазим в нашия личен живот. Да, Тъй, че да. нас не ни интересува. Ако те по Лошото този е- начин се чувстват като голяма работа, нали, това си е тяхна история. Лошото е и аз искрено препоръчвам на такива продуценти да не дават поле на изява на такива хора. Това Айде не е дано. добър пример за обществото. Айде един интелигентен ерген следващата година да си пожелаем. С интелигентен Не ерген само. и интелигентни ергенки. Не само. Много ще се наслаждаваме. Аз мисля, нали? че новата продукция Ергена, как беше, Грън в рая ли беше, не? Така ли се Ергена Любов в рая, да, Окей, Ергена Любов в рая. Мисля, че там ще ни предоставят Айде едно да видим. много добро шоу. Айде да видим. Ще го чакаме. Ами, да, там Да, Със добре, сигурност. добре. Благодаря ти. и аз.